Евента свърши. Да. Де да знам. Ти сте там? Бях. Не. Едни столове ми спираха. Сега ако успея ти казвам ужасно тъпо. Не. Това не слушай. Мале! Точно когато свърши евента успях да скоча върху всеки стол. И паднах! Край, отказвам се. Каква работа? Влез. Да. Отида на PvP-то си изкарам и да искаш ли? Реши ли да Да. Спечелиха най-тъпти плеери. Върклак без нищо на него. Blood Elf на 800k и Night Elf на 506k. Кажи ми как да не се ядосваш. И тя какво ми трябва? Нищо. Добре, айде на това, на върклака, добре, ари, ама. На тези стъпакнари, идиоти. Манка му! Аз знаеше каква ракетата. Аз искам да видя какво има на края на този евент. Аз съм там. Дано да е нещо специално като мерси бомбони. Там радвам се и се радвам, ще има. Да, давих се. Там където е на айде ми словичи. Тъй, радвам се и се радвам, ще имам, дали забравих песента. Благодаря ти, поднасям ти мерси. Мерси, моето благо. Спри да... Окей. Аз го пусна ракетата. Нямам ракета. Окей, сега ще видя какво има на края на евента и ако не е бомбони мерси, е тъп евента. Както вземеш. По дяволите има такова. Има огромен лабиринт, който нищо не мога да разбера в него. Мачо и така щяхме да загубим, да спремем края. Успях! Окей, сега какво? Да, свърши. Ти дойде! Ти си в лабиринта. Как мина столовите? Ела де? Тука, ти ще видиш на мапа. Ти си там, виждам те. Какво става, Мачо? От друга страна на твоя... Ела, аз ще се заведа, сигурно двамата ще се загубим, но какво правим? Ела, мисля, че забравих пътя обратно, мале. 10. В чакай, че се загубих.
Не те намеря. Гаро с толкова много книги. Всеки знае, че книгите ме правят слаб. Ето ма, ти къде си? Аз пак някак си... Матио! Ето. Следа ми. Ще съм толкова по-бърз от теб. Айде виж края. Няма мерси бомбони, иначе беше тъп. Окей, ти къде си? Айде бе, ти пък... Не там. О, там. Ела, бе, ето. О, почти свършихме. Ето го. Виж колко тъп край. Ето. Да. Победител! Окей, хора, благодаря, че гледахте евент на Eternium WoW. Аз ще призова нещо. Какво съм победил. Окей, кажи чао. Чао. Кажи нещо динамично като аутро. Нямаш какво аутро? Нещо. Изпей нещо такова, кажи чао с нещо, някакви други думи. Виждам хора. Ние бяхме зарубеняци. Да. И не успяхме да минем. Съжалявам, че ви разочаровахме. Аз ще направя ауто, защото той е твърде мързелив. Now I say I love you.